точно през моста на прекарване. Не признахме ли в Татра долу? Да, нали се объркахме? Влезнахме, защото караше към пристанището. Виж вентилацията горе. Минахме точно по крайбрежната линия. Да. Отидахме на пристанището. Да, дето ти викаше да караме по магистралата, пък ние слезахме долу. Точно. И затова не сме минавали през тия тунели. Защото Ванчето искаше да накачи от Татра на На ферибота и затова ни караше на другия път. Си дал някой лев, Никита, Ванчета. Да, но тя е мой човек. Правите някакви далавери вие. Сега се видиш и паралел, там са. Процент имам. Ники, много тунели ме умаляха ми ръцете. Вляво без слънце. И не мога до лявото да докарам. Другото ляво. Мантинелите ми пречат, нищо не се вижда от моята страна. Окей. Виждаш ли ги гърчолята какви пътища имат? Автор 10 километра, така ли? 4, да, 10. Изчезна. Пав, какъв този GPS тунела да го губиш, бе? Да не мога да фане, да? Шашев такъв. Тунели, мостове. Сега коста. Тук гледката е невероятна. Мосто. Тук този екзит не трябва да фане. Не, къде си, не знам. Това е гледката. Карай малко по-бавно. Това нашия мост ли е, бе? Нашия мост е, да. Супер е моста. Виж каква красота. Прилича на кораб. Все едно платна има опънати. Уникален е мост. Супер. Голяма лекия. Голяма. След 1,1 км изход дясно и дръжте вляво. Добре, Ванче. Изход дясно.